Дами и господа, този поздрав е специално направен за Минко, за най-добрият водач от село Сотиря. От село Сотиря за най-добрият водач за Минко, за най-добрият от Сотиря за Минко патрона. Вали гарми на Минко патрона! Всичко му върви! Абе лагая гип за най-големия за Минко водача. Хайде брат ми Минко Павардан, Италия. С-класа за Мерцедес, Яша брат ми Минко водача от Сотиря. О, Минко водача си боса на Италия. Всяка майка Минко водача не ражда, той е вълк единак и си ман будвари фамилия. Капа бара в Тумен, вали гарми на Минко водача, пак му върви Италия, той е човека, канадикет от права Минко. С-класа за има една къща палат и най-красивите деца. Вали гарми на Минко водача, пак му върви. О, Минко патрона, бе не лошунен душман, маше перавен ман. О, Минко водача си машина. От село Сотиря.